вечер, уважаеми дами и господа, колеги. И въпреки, че предстоят още няколко нелеки месеца на криза, аз искам да ви поздравя, че това е един от малкото форуми в последните месеци и седмици, в чието мото думата криза не се съдържа. И смятам, че това е една много добра политика и е свързана с думата визия, но е важно и че става дума за европейски визии. И защо? Защото България вече не е държава, която сама трябва да проправя своя път и да измисля всичко за себе си. Разбира се, винаги е добре да се измисли. Това е смисъла на иновациите. Но България е част от много европейски политики и стратегии, които господин Дянков е прав, че наистина звучат сложно. И това е предизвикателство. Но целта е бизнесът да бъде достатъчно компетентен и информиран, за да може да се оправя в тези сложни политики. А те наистина са добри. Залага се на международното сътрудничество в рамките на Европейския съюз с инструменти, средства и програми, които стимулират това сътрудничество и които дават една насока в най-актуалните и модерни насоки в съвременното развитие на икономиката. Тук слагаме всички екоефективни, зелени инвестиции, иновациите, конкурентоспособността. Всичко това е в центъра на европейските политики и в последния документ, който излезе тези дни, е стратегическия документ на Европейския съюз за развитие на икономиката. Аз също съм съгласен, че основното, което може да помогне на бизнеса, е средата. Дори не толкова, колкото конкретните мерки. И средата в България прогресивно се подобрява. И уникалното е, че ние постигаме това в един изключително труден от фискална гледна точка момент, в който успяваме да задържим изключително благоприятния данъчен режим, дори с някои подобрени, като намаляване на осигуровките, като при това ограничаваме административната тежест и разходите за административни услуги по отношение на бизнеса. Например, в момента върват два проекта в Министерството, свързани с облекчаването на административната среда. Единият е по отношение на разходи на фирмите, свързани с удовлетворяването само на български изисквания за отчети, които според мен малко консервативно се оценяват на 150 милиона лева годишно за бизнеса, но в същото време се предлагат мерки за намаляването им с около 2/3. Друг проект, който е в по-начална фаза с подкрепата на Световната банка, е за по отношение на лицензионните и разрешителни режими. Тук също сме си поставили цел, която сме сигурни, че ще бъде спазена. Но най-важното е бизнесът да вижда предсказуемост, последователност, прозрачност, винаги да е известно, че когато започнеш по един начин, можеш да очакваш резултат, такъв, какъвто ти е предварително обещан, че ще получиш. Въпреки това, сме предвидили и средства за активни мерки по отношение на стимулирането на инвестиционния климат. Има и средства, макар и не много, за насърчаване на инвеститорите по закона за насърчаване на инвестициите. Предвидени са финансиране, национално финансиране и на специфични български инструменти, като иновационния фонд в Министерството и национално съфинансиране на един от най-мощните инструменти в Министерството, който и въобще от оперативните програми, който е свързан с бизнеса, именно оперативната програма за насърчаване на конкурентоспособността на българската икономика. Можем да мислим също така и когато говорим за визии, можем да преосмислим някои от старите и повтаряни много тези. Дали те не са ни натрапени? Какво означава да си енергиен център? Дали да произвеждаш неефективно до откат или да поемеш по някой по-ефективен и по-евтин подход? Например, ако се санират 6 000 обществени сгради в България, това ще струва 250 милиона евро.
а спестената електроенергия ще отговаря на еквивалента на 500 мегаватова мощност, колкото е един от малките реактори на затворените реактори на Козлодуй. Само топло изолират 75 000 панелни сгради, ще бъде спестена електроенергия, която отговаря на еквивалента на 5000 мегаватта мощност. Това са 2,5 централи като Козлодуй. Има съвременни тенденции в енергетиката, които нямат нищо общо с старите разбирания. Ето, например, в момента цените на спот пазара за втечнен природен газ са около 30-40 пъти процента по-ниски от цените по дългосрочни договори за доставка на газ. Технологиите се подобряват. Вече имаме много алтернативи за доставка на газ. Природният газ става една борсова стока, която може да се откачи от петрола. Имаме гъвкавост, имаме алтернативност на продукти, на услуги, на технологии, на това от какво произвеждаме електроенергия и как я потребяваме. Така че аз бих искал с тези думи да приключа и наистина да предложа, след като и мотото на форума е такова, да се съсредоточим върху визиите, защото ежедневните проблеми ги имаме така или иначе. И ние като политици, а всъщност ние не сме политици, каквито са тези в Западна Европа и в развитите страни, ние сме едни менеджери, сложени в държавната администрация, да се оправят с собствения си стрес и с работата на министерствата и на държавните компании. Но въпреки това, слава Богу, има и такива форуми като този, където се събират хора с опит, с мислене и с визия, така че и до нас застигат идеи вече в готов и обмислен вид. Благодаря и успех!